За бравите герда има за различното приложение има измислено различен вид брави. Дължен съм да кажа, че като секретност всичките модели на герда са еднакви. В смисъл, всичките са достатъчно надежни и работят на един и същи принцип. Но всяка една брава от тях има различно предназначение, така да кажем, нали, за различни врати. Има брави, които са за жилищни сгради, например, които отвън работят с ключ, отвътре са сложени една, така да наречем, една врътка, която е за лесно заключване, след като човек си влезне вътре от вътрешната страна на вратата. Има брави, които са направени за складови помещения, които се работи само с ключове от двете страни. Има брави, които са за решетки направени, които само от едната страна имат достъп за отключване на вратата, от другата няма откъм. Нали? Бравите герда са измислени, покриват почти 100% на всяка врата може да се монтира брава герда. Нали? В зависимост от това разположение, нали, от отварянето на вратата и дебелината на вратата, фалцовете, така наречените фалцове на вратата, така че почти 99% можем да монтираме герда на врата.